Здравейте и добре дошли в поредния епизод от поредичката Vlogmas, въпреки че ние сме по тениски и още може би искаме да ни е лятно, въпреки че... Октомври е все още лято, да. Да, тази и ми година. Е рано. До мен е един господин, който може би познавате или не. И сега ще го помоля сам да се представи. Димитър Риков се казвам, главен редактор на издателство SoftPress. Друго? Само това. Че малко ли? Стига толкова. Да, вече ви е станало ясно и от заглавието, че ще си говорим за издателство SoftPress. И първия, най-така, може би, клиширан въпрос от тази поредица е как започна всичко? Има два начина да ти отговоря на този въпрос. Как започна всичко за SoftPress, как започна всичко за мен в SoftPress, защото аз не съм бил част от началото на SoftPress. Издателството е създадено от двама ученика, студенти по информатика. Това са Димитър Митев и Станислав Минчев. Като началото е поставено с една много интересна книга, която се нарича Решенията на задачите от учебника по геометрия за 8 клас. 93-та година е излязла тази книга, като е било истинско предизвикателство да се направи предпечат, понеже по това време страниращите програми не са толкова гъвкави, трудно е било да се направи корицата, защото рендването за корицата е отнемало часове на CorelDRAW 4, като се е правил. И даже не знам дали е било CorelDRAW 4 или нещо си, друго си, но на CorelDRAW е правена със сигурност. Двамата решават всъщност да издават книги за компютър, защото такива няма. Има само на едно издателство, то много нарядко издава и нали, истината е, че хората в България, макар и плахо, започват да искат да знаят повече за Microsoft, за IBM, а няма откъде да научат. Няма как да прочитат, няма интернет. Това ще ви кажа. Да, и двамата всъщност правят един епохален труд и се измъчват адски много. Не са само двамата, много други хора им помагат. 8-ми блок, студентски град, там започва всичко. Те успяват да направят една книга, като само първият том е близо 600 страници, с заглавие, ако не се лъжа, тайните прекъсвания на Microsoft и IBM. Та значи може да се води като официална книга първа, тази. Изпреварваме малко въпросите, но нищо. Ами то знаеш колко е интересно. Те всъщност се оказват, че нямат пари за печата и решават, че ще си набавят тези пари, с реклама, нещо нечувано по това време. И тиват и говорят с един рекламодател, който им казва, ми хубаво, вие колко книги сте издали? Ми една. Как се казва? За компютър, нали? Не точно. И после казва, добре, а как се казва името на фирмата ви? Ми Агрофрукт, което всъщност е фирма на майката на един от двамата. И интересно е било това древно начало в очите на повечето от твоите зрители, навярно. Но да. Това на английски е пионери, на български не знам как точно трябва да е, първопроходци, нали? Хора, които правят за първ път в България литература за компютри и то, в смисъл, взета при сърце литература. От там нататък започват адски много да издават книги. Имало е моменти, в които буквално на панерите на книгата свършва, докато още камион е в склада. Толкова голям глад има за компютри, за компютърна литература. И не случайно се шегуваме, че в България няма дом без книга на SoftPress. Не само заради последните 15 години, в които издаваме всякаква литература, но и защото всички са тръгнали да научат повече я за интернет, я за компютрите от нас. И със сигурност имат някаква книжка вкъщи, която е на SoftPress. А кога се присъедини ти? Аз се присъединих чак през 2007 година. Това е преди има няма 15 години. И когато проведох първия си разговор с основателите на SoftPress, с Станислав Стиви, както му казваме, и с Димитър Митев, всъщност разговорът беше с Димитър Митев, с Митака, който каза: Здравейте, господин Риков! Искаме да дойдете и да оглавите един цял отдел, искаме да правим литература, която да е различна от компютърната. Имаме вече човек, който прави нон-фикшена, имаме нужда от романи.
и дали може да си доведете екип, преводачи, редактори, коректори и да започнем да правим романи. Mm-hmm. Защото нещо, което нали, пропуснах да кажа, то не може да се каже накратко, въпреки че аз много искам накратко да си говорим. Какво беше казал Гьоте? Нямаме достатъчно дар слово, на помощ идват празните слова. Така че сега ще се опитам да бъда по-кратък. Решават в един момент, че пазарът в България е наситен на компютърна литература и решават, че ще отидат в Чехия. Ще направят издателство Софтпрес там, защото там няма достатъчно компютърни книги. И това е една много интересна, едно лудо начинание, което правят и успяват, правят издателство, известно време издават компютърна литература и на чешки, което нали, не знам дали някой може да го осъзнае какъв епохален труд е, как огряват на две места, след което се връщат в България и решават, че просто ще разширят в България жанровия диапазон на издателството. И тогава идва една Албена Статева, една колежка, която започва да издава езикови неща, психология популярна, езотерика. И тогава идвам аз 2007 година с романите. С годините при нас няма голямо текучество, малко хора напускат, малко и идват. Хубавото при нас е, че сме малко издателство и правим чудеса като за голямо смисъл, като екип малко издателство. Ние сме една стая там, дето я виждаш, 4 бюра. От другата има още 2-6, дизайнът предпечата още 2-8 и в общи линии сме десетина човека, които правят книгите. Аз като дойдох бяхме малко повече, но с времето си останахме хората, които наистина обичат това, което правят. Аз обичам това, което правя. И по същото време, когато започнах в Софтпрес, все още работих като музикален журналист за едно рок списание. И брат ми много често си правеше майтап с мене и ето сега, ти какво правиш в свободно си време, слушам музика и чета книги. Какво работиш ми същото? И... Ами това е доста яко да можеш да съчетаваш хобито с професията. В един момент ми дотежа малко това с музиката, защото трябва да слушаш твърде много неща, по 40 нови албума всеки месец, за да можеш да ги оцениш, да пишеш за тях, да взимаш интервюта с хора от цял свят. Та реших, че ми стигат едни 5-6 години и си останах само с Софтпрес. Пък и сърцето си ми е повече в книгите, пък и винаги ги съчетавам двете, защото слушам музика докато чета. Та 15 години вече не в Софтпрес. Не се объркваш? Не бе, не се объркваш. Защото аз примерно не мога да слушам музика, ако не е само инструментал. Когато има текст, който нещо се пее, започвам да наникам в главата и това дето го чета по 10 пъти, защото не мога, в смисъл, не знам, не работи така при мен. Но когато съм примерно в метрото и нямам аудиокнига, защото вече така пътувам, но когато нямам аудиокнига и чета физическа, си пускам някакъв инструментал, за да игнорирам шума около мен. Защото пък, както ти казах, 12 години работа на бар, едно такова изтривяване работно имам да слухта и да разбирам на всички проблемите, които не е много яко. Разбирам те. Ами това е като мултитаскинг. Приемаш ги двете наведнъж. Не е особено трудно. Или поне всички, които работят в Софтпрес, мултитаскват непрестанно и могат да правят чудеса. Много често пъти са ме питали какво трябва да мога да правя, за да работя при вас във вашето издателство. Би да правиш чудеса, много е простичко. Правихме чудеса и за толкова, нали, историята на Софтпрес е близо 30 годишна, моята е 15 годишна с Софтпрес. И това са хора, които още тогава ми направиха впечатление, защото аз също бях в издателския бизнес преди да се включа в Софтпрес. И по различен начин беше в предишното издателство. По съвсем неочакван начин се оказа ситуацията в Софтпрес, защото в общи линии там идваш с... Когато дойдеш, нали, на ново място, очакваш, че ще ти задават правила, политика на издателството, посока на развитие, начин на поведение. Няма такова нещо. Те си казаха ми, нали знаеш какво да правиш? Прави го. В смисъл много е просто. Накрая резултатът е решаващ. И ако не можеш да се справиш, ами явно не си за нас. Много е просто. И никой не ми е казвал какво, как, кого да избирам, какви хора да търся. Целият екип, който бях направил тогава, нали,
буквално не само романи, аз правих езотерика, правих и книги, които бяха популярна психология. Всичко правихме, намирахме хората и в един момент осъзнаваш, че като в едно малко по-голямо семейство, нещата си вървят, всеки знае какво може да прави и какво не може да прави. Уважаваме се, тачим се, дето се казва тази хубава българска дума, и за щастие вече толкова години гледаме в една посока. Не се взираме един друг да си търсим недостатъците или, нали, да се ядем един друг кой какво не е направил, защото и в такава ситуация знам, че попадат хората в издателствата. Много често пъти съм чувал от колеги преводачи или редактори. Та сега за сега всичко е окей. Помниш ли коя беше първата книга, която издаде като... Част от Софтпрес? Да. Сега като казваш, не мога да се сетя. Мисля, че беше на един руснак, който беше... Абе нещо... Чай сега да не те лъжа. Езотерика мисля, че беше. Езотерика мисля, че беше за един... Падрето му казвахме ние, Джозеф Мърфи се казва. Стил подсъзнанието има силата да направи всичко с тебе. Mm-hmm. И се казваше как да се отървем от грижите и да, и да престанем да се тревожим. Мисля, че нещо такова беше. Тя отдавна няма тираж, но те бяха 6 в една поредица. Мисля, че ги издадохме почти всичките. И беше много интересно да се потопиш в книга, която никога по принцип не би си купил да четеш. И, нали, да видиш така чисто, как се казва, академично, да погледнеш отстрани, mm-hmm. и после като застъпиш на панира на книгата и като видиш как се избиват да купуват такива книги, си кажеш, аха, аз нищо не разбирам. Така. Това ми напомня на моя първи ден работен в книжарницата, когато си мислех, че аз знам какво харесват хората, знам какво купува българина, и когато ме питаха имате ли тая книга, примерно. Да, която... да не казваме имена. Да, защото, примерно, не е ваша. Но, не, една от най-популярните книги е Богат татко, беден татко. Така е. И аз застанах и изписа тук едно ерор, защото аз чета съвременна проза и фентази. И казах, чакайте само малко. Отидох до една от масите, на която имаше ей такава камара с тая книга. И си викам, това не случайно са толкова много, нали? Следващите 3 дни започнаха да ми задават всякакви въпроси, свързани с книги за самопомощ, книги за маркетинг, езотерика. Това кога е било? Кои години е било? Септември 2020-та. Мисля, не е толкова далече. Да, бе, да. Да, интересно. Но пак аз имах самочувствието, че много разбирам от това какво има на пазара и как се случват нещата. И всичко умря. Още в първите 3 дни. Не казвай умря. Всъщност това е било много ценен опит, разбираш? О, да. Това е това, което аз съм научил за тия 15 години и преди това за другите 4, защото тая година ми е 20-та поредна година, в която ще ходя на панели на книгата в Зимния дворец, нали, Боже Господи, в НДК-то на културата, както mm-hmm. казват. И Националният дворец на културата започва да се превръща в нещо толкова познато за мен, защото на панелите на книгата преди, не знам дали знаеш, бяха на 7-я етаж, на последния етаж. Не. В една единствена огромна зала. Сега са на първите 4 етажа. И една година беше само на 3-я етаж, един пролетен, когато пък никой не влезе, защото никой не знаеше, че има панаир. Гледаш първите 2 етажа празни, как да ти хрумне, че на 3-я етаж има панаир. И ще бъде като юбилейно по някакъв начин за мен това 20-годишно посещение на НДК за панаира на книгата. Та, пак ще науча нови неща, разбираш ли? Нищо, че там сме вече толкова, това са колко това 24 панаира на книгата вече в НДК. Айде като изключим последните години, че пролето ни се провежда пред НДК. Да. Но са едно 20 панира на книгата, което ще ми е, да. Абе, интересно е, интересно. Говорейки си преди малко за това колко голяма е екипа ви, ти каза, че сте 10 човека. В тия 10 човека влизате ти главен редактор и
още какви постоянни кадри имате, защото ми е много интересно, че разбирам все повече как в книжния бизнес не са много издателствата, които примерно си имат собствен дизайнер, да, както вие имате. Значи при нас е, имаме си няколко отдела, така да ги кажем, защото по цели 2-3 души има в отдел, нали? Освен мен, Виктория Иванова е отговорен и заместно главен редактор. Тя е и подбор заглавия също. Всички сме подбор заглавия. Това при нас е едно демократично и понякога доста шумно обсъждане на нови заглавия. Когато се съберем, нали, на оперативка, като нашия пиар е Хриси Тодорова, както достатъчно добре е позната от блога Хрисиландия. Невена Рикова, моята съпруга, е част от отдела за авторско право, заедно с управляващия директор Милена Стефанова. Гергана Митева е шеф производство и тя движи всичко, което ние сътворим към печатницата. Mm-hmm. Предпечатният ни отдел прави книгите толкова красиви отвътре и отвън. Говорим за Радослав Донев, дизайнера, за който ти говориш, главният дизайнер му викаме, или както се шегуваме, най-личният от Мичко Тепец, както се казва по книгите на Чудомир. Той прави кориците, вътрешния предпечат го правят Майя Начкова и Мимето Валева. С нея буквално вчера и онзи ден, и по-онзи ден, събота, неделя и понеделник правим една огромна книга, която е пазим в много дълбока тайна. Не сме спали по нощите, си писахме там с нея за някои последни уточнения. А сега ще излезе, че забравям някой, после ще бъде виновен. Но мисля, че сме това. Идеята е, че ние, за разлика от другите издателства, имаме цял един отдел, който се занимава с разпространението. Не продаваме нашата продукция, нашите книги само и единствено в книжарниците, но и в магазините за хранителни стоки, в големите вериги. Имаме навсякъде. Отново революционно откритие на собствениците Станислав и Димитър, защото, нали, като се замислиш колко пъти, колко често влизаш дори ти в книжарница месечно, и колко често влизаш в магазина да си купиш хляб, кисело мляко или нещо си. Та в единия случай трябва ти да отидеш при книгите, в другия случай ние носим книгите при теб. Водени от тази идея, изградихме цяла дистрибуционна система с повече от 1200 точки на продажба извън книжарницата. Да. И ние не издаваме много книги месечно по две причини. Първо, ги подбираме много внимателно. И второ, имаме много хубаво разпространение. И вместо много книги месечно, имаме много големи тиражи на малко на брой заглавия. И продължаваме да сме в топ 3 на българските издателства с тия 10 човека, за които говорим. И разбира се, колегите от Softpress Trade, които пък денонощно обикалят с колите, за да зареждат тия 1200 точки на продажба в цяла България. Говорейки си за подбора, ти каза, че това е едно огромно обсъждане. Аз съм си говорил с Хриси за избора на корици, как се случва, защото на мен кориците са ми една така от най- не знам защо важните теми и най-интересните. И много си прав за това, знаеш ли? Много обичам много да прав, говорим. Защото ще се върна пак на това, което ти казах. Относно книгите в магазина за хранителни стоки. Влизаш вътре, там нямаш продавач-консултант, там нямаш четящи хора, които да ти препоръчат. Там корицата трябва да те дръпне. И ако корицата не може да те грабне, значи не сме си свършили работата. Така че съм съгласен с тебе. Да, кориците са едно от най-важните неща в книгата. Те са първото най-важно. Да. Нали, защото тя трябва да те дръпне. После трябва да я разгледаш, да обърнеш отзад и да прочетеш. Тоест, трябва добре да сме написали текста към четвърта корица, защото и това, ако не те дръпне, я захвърляш и продължаваш. После отваряш, разглеждаш отвътре, има хора, които гледат всяка страничка да няма подгънато лъгълче и така нататък. Аз съм отил от хора. Съгласен съм. Имате нужда от помощ, както и да. Да. Но освен обсъждането на нови заглавия, да, обсъждането на корици е наистина интересен процес.
често доста шумен. Даваме примери с книги, които тя книгата обикновено като излязла вече, нали, тя е преводна. Mm-hmm. Когато е преводна, вече има други издания. Може да разгледаме чуждите, нали, издания, колегите на другите държави какво са измислили. Понякога купуваме оригиналната, ако смятаме, че е супер яка и няма нужда ние да правим, да откриваме топлата вода. В други случаи обаче просто си правим наша си корица. Нашият дизайнер е единственият в България с повече от 2000 корици на книги направен. Няма друг. И сега да не са станали повече, но ради, не ми се сърди, може да са повече. Идеята е, че наистина нашите книги, за да ги подберем толкова добре, минават през един процес, дето, как да кажа, по-ясно от това, че шумно се обсъждат. Не сме от хората, които ще седнат и ще кажат, ето, тук за толкова години трябва толкова да продаде тая книга, толкова на месец. Гласуваме за книги със сърцето си. Mm-hmm. Същото време обаче трябва да има и смисъл от тая книга, смисъл финансов. Никога няма да издадем книга заради това, че описва прекрасна идея, която е непродаваема. Ние сме мас-маркет издателство, нашите книги се купуват. Ние сме издателство, което продава книги. Ако не върви това финансово обосновано поведение при маркетинговата ни стратегия, ние няма да можем да имаме адекватен подбор от заглавия при нас. Няма, разбираш ли, ще имаме много книги, които са много хубави, ще стоят в склада, те няма да се продават и рано или късно започваш да затъваш. Което се е случвало преди доста време с много книги, които са купени наведнъж. От сорта на 40 книги месечно трябва да излизат, за да могат да бъдат оправдани тия разходи за авторско право, което са платени, но това не го правим вече поне 2-13 години. Mm-hmm. Изчистихме онези, които тогава бяха позатлачили малко процеса. От някои директно се отказахме, въпреки че бяха преведени, защото им бяха изтекли правата, те от години стоят непродадени. Но за последните 2-13 години мога да така с гордост да кажа, че нямаме книга, която да е непродадена или поне са изключително малко. Вие сте издателство, което казвате, че издавате книги за всеки от семейството. Mm-hmm. Какво става с фентазито в това семейство? Книги за цялото семейство. Фентазито, което знаеш, че ние сме издавали Magicians. Знам. Добре. Защото съм от фен на сериал. Колеж за магиосници, да. Когато аз го харесах да го издаваме, беше с много високи показатели. Goodreads нямаше още. Mm-hmm. Май, не помня. Но когато аз го харесах, беше толкова яка идея. В смисъл, цялата книга, първата книга ми беше, много ми беше харесала. И това беше нещо като Хари Потър и Нарния на едно място. И реших, че ей, това е сега, ще издаваме и фентези. Тогава вървяха тези YA вампирските романи. Mm-hmm. Ние издавахме House of Night, училище за вампири. И бяха супер яките корици, които Ради тогава нашия дизайнер измисли, уникално добри. Те бяха релефни, проблясващи, като ги пипнеш, искаш да го хванеш и да не го пускаш. И се оказа, че просто в един момент децата, които купуват тези книги, нямат достатъчно много финансов ресурс да си ги позволяват. На пазара излизаха адски много фентази неща. Един мой познат на шега беше харесал толкова много Колеж за магиосници, че сам беше направил в един сайт, няма да го споменаваме, за торенти, беше направил реклама на тази книга. Щяха да ни щупят сайта, повярвай ми. И много трудно се продава. Разбираш, ще говорим за всичко, което можеше ние да свършим. Да. Го свършихме. Книгата обаче вървеше бавно. Не беше провал, продаде се цялата, обаче вървеше много бавно. И след което, като излезе сериала, знаеш ли колко души ни питаха за тая книга? Предполагам, че са били много, защото им... Два души само бяха писали. Вие издавате на Magicians Колеж за магия, ще го произведете ли пак? Ти ми кажи. Аз също много обичам фентази. Нали? Но това какво обичаш ти, това какво се продава при нас, аз много често казвам, Краси, че има книги, които може да ги продаде друго издателство, ние не можем. Да. Очевидно фентазито при нас не става. Съжалявам. Не, ваше жанр. Аз опитах, да, опитах, не се получи.
Просто ми се струва, че нашите клиенти, нашите читатели търсят друг тип неща от нас. Да, доверяват ми се повече толкова, за... Толкова пъти... Имаме нещо като залитания към фентезито, обаче 9-12 години читателите, мъничките, на Елена Павлова сме издали всичките готини книжки, които са за деца, 9-12 и малко по-големи. Там си има, нали, фентези моментите, не знам дали си ги чел, за 700 българи, за Камен и пиратите от 5G. Те са също много интересни, също има, нали, капчица, да не кажем цяла локвичка, така, вълшебство вътре в тях. И издаваме също и на западни автори, много интересни, Макс Айнщайн, примерно, издаваме, което също не е фентези, но също много яко, има си го, нали, вълшебното. Имате митологична книга, аз сега се сетих, даже съм леко така скрита реклама на една ваша авторка, хорава тук, Цвети Петрова, която ми е много любима и близка. Та да, сега се сетих, че вие всъщност имате някакви такива, но не е водещия жанр на... Знаеш ли защо, Цвети? Защото българските автори напоследък започват да вървят много по-добре от запад. Па, много яко. Да, аз не вярвах, че е възможно дълго време, но ето сега с гордост може да го кажем, като изключим, сега изключваме Христо Стоичков и неговата биография, той е национална звезда, той е световен герой, както се казва. Но една Глина, например, като вземеш с Виктория Бешлийска, с теб бяхме на една много хубава премиера наскоро, дай Боже да върви така, както в момента дават... От всякъде, от всички страни има показатели, че на Диди Костадинова Трето царство ще се превърне в много голям хит. И стискаме палци да е така, можем също така от българските автори да се похвалим веднага с трилогията за Лейди Гергана на Цвети, която трябваше да я допечатваме буквално месец след като излезе. И ме предвид, че бяхме подготвени с много голям тираж. Тук сега това нещо ще излезе декември месец. Но гледам аз, Цвети, понеже я следа в Инстаграм, беше качила едно стори на нещо замазано там, че пише и ми стана много интересно. Нещо ще се случва ли с нашата Гери? А за Леди Гергана ли говориш? Да. А, не. Край. Значи тя няма просто... Повече. Има някаква друга идея, защото беше... Оф, сега не мога да се сета какво беше написала на ръчника на Гергана да или... Не знам, може би е нещо, което те първо намеше ми каже, пък ти да знаеш преди мен, не знам. Но самата тя като дойде и си каза няма да пише повече след третата, това вика си логичен завършик на историята, имаш си начало, среда, край. И би било много неприятно, вика, да изтисквам после, нали... Една хубава история, за да я правя излишно дълго. И аз се уважавам за това решение. О, да, аз също съм много за всяко нещо да има своя край, за да не се случват едни такива разводнявания и... Най-много мразя, като ми да пишат трилогията с големи капслог в имейла. Новина! Три удивителни. Трилогията ще бъде четрилогия. И в такива моменти ти да кажеш бум. Продължава. Не, и те, трябва да и се... хората не обичат да четат такива неща, които не са, няма го сърцето на автора вътре. Това са агентите, които са го натиснали, давай това продава, пиши, ще продадем и това. То вече много си личи, когато книгите се правят заради бизнес частта, защото все пак това си е бизнес. Ама трябва да балансът трябва да е оцелен. Нали? Това е истината. Като не е оцелен балансът, в един момент или става непродаваема, много е хубава, ама непродаваема. В другия вариант е сега ще продаваме, обаче книга без сърце, без душа. Да се върнем пак на подбора. Как точно се случва? Мисъл, вие Штем. Си обаче четете неща, които по-много. Са ви пратени от агенти, вие си ги намирате посредством социални мрежи, Goodreads или... Да. Да, всичко. От всичкото. Предполагам, че Хрис има много голям пръст в заглавията, които са TikTok сензация. Да. Хрис е от хората, които могат да четат по 4-500 страници на ден. Аз това не мога да го правя, не знам как го постига. Нали, там е... Да, и чете всичко.
Да. Защото аз съм я питал дали прескача редове, дали чете, има някакви странни техники преди на бързо. Преди да започне в SoftPress, тя това правеше, четеше книги и ги ревюраше за мен. И аз така бях дал една, която съм чел, нарочно, за да видя как е възможно да чете толкова много това момиче. Възможно е. Не знам как го прави. Това си е магия, нали ти казах, чудеса, да не можеш да правиш, това е нейното чудо. Тя освен това има изключително добър поглед към детайла на красивото. Ако трябва да дойде с две кошници и ще превърне целият нищант в нещо, което никое друго издателство няма. Изключително добра е майсторка на аранжирането, на красивите неща, да направи снимка за някои от социалните мрежи с наша книга. Имам чувство, че на моменти или усещаш аромата от кафе, или от канела, или просто виждаш как си е сложила си е там от целия живот един половин час работа и е направила нещо красиво и си казваш, ей, такива хора трябва да ги имам в моето издателство. И те са в нашето издателство. Какво ме пита, че забрави вече? За подбора си. Да, за подбора. Навсякъде четем, много обсъждаме и понякога отхвърляме, понякога приемаме. В повечето случаи, мисля, че ги оцелваме книгите, или то там е видов ден, и като дойде търговския директор и каже, тия книги добре сте ги оцелили, вървят. А това въобще не отлепя, значи, че не сме се справили. И това са моменти, в които него не го интересува колко е добра на Запад, не го интересува дали е TikTok сензация или Goodreads, само за това говорят. Нали? Хората, които са в нашия търговски отдел, това има работа. Те продават. Ние ги избираме, те продават. Ако те не могат да го продадат, най-вероятно не са те виновни само, най-вече сме и ние. Все по-рядко се случва, все по-добре ги оцелваме и сме много щастливи с това. Добре, кое е най-трудното или най-неприятното нещо в работния ти ден? В работния ми ден няма неприятни неща. Е, няма. Все нещо има, де не ти харесва и ти е досадно, като трябва да се прави. Много от твоите колеги от други издателства, с които вече сме снимали, споделиха, че изключително много се напрягат, когато трябва да се влезне на търг за книга. Ама то това не е неприятно. Аз не мога да разбира защо е цялата тая работа. Ами представи си, ти си харесал книга и аз харесвам същата книга. Mm-hmm. Какъв жанр? Давай. Импровизираме в момента. Съвременна проза. Съвременна проза. Окей. От жена или от мъж е писана? Ми да кажем, от жена, защото е по-добре. Добре, примерно да речем, че е Кати Райкс. Mm-hmm. Тя е жена, която пише криминални романи, много готини. Кати Райкс е известна с това, имаше Bones сериал по нейни книги. Mm-hmm. Не сме издавали нейна книга много отдавна, както и да е. Но ти си харесал Кати Райкс, примерно пише нова поредица. Си кажеш, леле, тая издавана върви, има сериал, много ще яка. И изведнъж се появявам аз и почвам да надавам срещу тебе и си кажеш, ужас, сега как ще, ако трябва да надам още, тая цена много ще се дигне, после как ще вържа сметките. Знаеш къде е баланс? То трудно се постига, вярвам, наистина е така. Кога да спреш, ще си кажеш, окей, хубаво, Кати Райкс не става, ама ето, да Ричард Озман. И той е супер популярен и неговата е готина. Тая ще пробвам да вземе нея тогава. Значи, морето е толкова голямо, рибите са толкова много. Това е много малко. Идеята е, че в един момент хората почват в нашия бранш да си мислят, че е на живот и смърт да вземеш точно определена книга. Не. Не. Коя чутовна книга в момента е направила, как казват, make the difference, нали? Коя книга е направила точно толкова огромен, непостижим успех? Ми то не е чак толкова до успеха. Според мен има моменти, в които ти като прочетеш нещо и супер много ти изкефи и работиш... Да, искаш да го видиш да го направиш, с твоето лого. Mm-hmm. Не се ли дразниш, като ти изчезне под носа е така? Първите 10 пъти, а после след 110-я дали ще се дразниш. Това е част от нещата. Свободен пазар. Хората имат право как да надават. Как си личи, че си чел доста психология книжки? Според мен са ти повлияли да бъдеш така. Знаеш ли какво е най-забавното сега? Има моменти, в които просто отиваш на търг, защото това е твой автор и могат да ти го вземат. Mm-hmm. Това са тия неприятните практики, когато някои издателства искат да откраднат автор, като какво правят, взимат някоя смотан негова книга,
която никога не би издал, въпреки че му издаваш успешните, и като я вземат веднъж, после вече могат да отидат на търг и за следващите. Което е, нали, порочна практика, много несправедлива, от което печелят най-вече литературните агенти, защото те по този начин дигат цената, а ние, за да си вържим сметката, дигаме коричната цена и хората, ето, алчни издатели, как ни мамят пак. И не е точно така, всичко е скачени съдове. И в такива моменти сме правили следното. Някой се опитва да ни открадне автор с книга, която, примерно, не е особено успешна. Отиваме на търг до последното. Няма значение колко ще предложи. Накрая пак ние ще предложим повече, защото това вече е кауза. Ти си пазиш автора. Да. И не само това, ами има издатели, т.е. има агенти на автора, които идват и ти казват, аз не искам друго издателство да ми представлява този автор за България. Вие сте, защото го правите много добре. Но има и обратното. Ако не си свършил работата, идва при тебе и казва, абе, не ми харесва как се справяте с тази поредица. Тези корици, може би, не са най-хубавото, което давате от себе си. Има оплаквания, че редакцията куца, има много грешки. Искам да пробвам с друго издателство. И тогава ти си виновен. Не си свършил работата, не си написал домашното си. И, разбира се, отново авторът и агентите са свободни да избират друг издател. Интересен е нашия бранш. Да, бе, той е интересен, но ето пак намерихме нещо, което не ти е много приятно. Когато някой тръгне да... О, да, тръгне да ти вземе автора. Със сигурност прав си. Това никак не ми е приятно. То на никой не му е приятно. Тук, между другото, аз съм питал Хриси и знам как Цвети Цветкова е дошла при вас. Ма тя ли иде? Да, може да го споделиме това, че вие не сте си я откраднали от другото издателство, което издаде първата и втората книга на Лейди Гергана. Защото, да бъда честен, моя въпрос, като видях, че вие ще издавате Лейди Гергана 3 към Хриси, беше точно, абе, я кажи как си я откраднахте? И тя само вика, няма кръжба, да знаеш. Няма кръжба. Знаеш ли, всъщност, когато си вършиш работата, и едно много интересно нещо, което България като място пълно на хора, които имат висше образование по тарикат лък, когато си плащаш на хората, те другите сами идват при теб. Ние не сме се опитвали да крадем други автори. Ние обикновено нашата слава я носят хората, които работят като външни хора за нас. Разбираш ли, преводачите, редакторите, коректорите, художниците, консултантите. Това са хора, с които работим и те, на тях им се плаща на свършена работа, на стандартна машинописна страница и, или на илюстрация, както се разберем с тях. Ние, примерно, имаме по-различен модел на плащане. Това са неща, които, навярно, по-рядко ти ги говорят. Аз няма да казвам цифри, нали, защото да. Си е издателска тайна, но ние правим друго. Ако си преводач за SoftPress и работиш по някаква книга, аз не искам да ми стовариш превода на края на срок. Първо, аз не ти давам срок. Нали, аз ти казвам, ето е книгата, погледни и кажи ми колко време ще трябва да преведеш. И ти ако кажеш, Риков, 3 месеца и половина, 4. И аз ти слагам 4 месеца и половина, защото имам преводачи, които сърцето им е малко по-голямо от възможностите и знам, че ще закъснеят. Има такива, има и други, които много добре знаем, че закъсняват двойно повече. Но няма да говорим за тях, те ще се срамуват в усамотение. Та, даваш ми да речем този срок и аз ти казвам, окей. Че малко съм избягал. Избягах. И ти казвам, Краси, окей, 20 януари. Обаче, сега сме в октомври, нали? Каквото преведеш на 20 октомври, ти ми го изпращаш. Аз го засичам и до една седмица ти го плащам. Аз няма да го чета. То може да е нередактирано. Не. 20 октомври. После, 20 ноември, каквото си превел, изпращаш ми го. Аз отново го засичам, отново ти го плащам. После, 20 декември, по този начин, като човек, който е бил учител и има и две деца вкъщи, така стимулираш хората да си вършат работата на етапи, защото така е по-лесно, защото знам, че ако ти ми кажеш 4 срока, нали, 4 месеца срок, аз знам, че ти ще превеждаш последния месец и половина на тъгъдък. Много ще бързаш, защото първите 2 месеца не си се дал зор, имаш преведени 20% от книгата и последните 80% ще ги направиш последния месец и половина като студенти в сесия
човешката природа е ясна, преводаческата също. Много малко са добрите преводачи, които работят структурирано, но това са хора вече с много книги зад гърба си. За тях ми е се тая, кога ще ми дадат превода. Но до голяма степен едно 70% от нашите преводачи ги стимулираме от SoftPress така да работят. Фото преведеш до 20-то число, изпращаш ми. Mm-hmm. Накрая вече ти е много по-лесно, так по този начин не си натоварваме бюджета наведнъж, бам, три книги тоя месец и ти почваш да се кръстиш. Това си е поетапно, си вървят разходите и така преводач знае, че докато превежда, той може да разчита на едни пари всеки месец. И той е стимулиран да си спази срока. Ние сме щастливи, че не натоварваме бюджета и можем да си правим планове кое на къде как върви. Добре, това не значи ли, че сроковете също са нещо, де те натоварват малко или много? Ами, какво да ти кажа, случваше се, знаеш, случвало ми се, няма да казвам имена, даже не бях в SoftPress, случвало ми се, последната глава от книгата липсва. Качваме се на колата, отиваме в Герман, защото там живее преводача, при което аз знам къде живее. И понеже съм бил съм на гости, близки сме. И звъня на звънеца, това в един двор в Герман, къщата му, и някъде след 15-тото позвъняване отстрани се подава през прозореца сънен и снощен, а той ходил на някакъв купон на морето, забравил, че трябва да преведе последната глава и като ме видя, само имам чувство, че виждаше най-големия си кошмар. Аз забравих последната глава. Да, забрави я. Та, човека си я преведе за 3-4 дни там набързо, но това си беше стресиращо един вид за мен. Това, че ще закъснеят малко повече, аз винаги отпускам малко повече. Това не сте го чули, преводачи. Та, вървим си, окей, вървим си в срок. Ако се окаже, че за пореден път не можеш да си спазиш срока, преводачи има много. Просто почваме да работим с друг. Случвало се, макар че не е приятно на един автор да смениш преводача. Да. Както, примерно, сега си работи много добре с Анета Пантелеева за книгата на Хелена Диксън за Кити Андърхей. Сега приготвяме четвърта книга за декември месец и ще излезе тази. Mm-hmm. Значи убийство на дансинга, се казва. Да. Това са малките сладки книжки, които са по 200-300 страници само и са за разследванията на Кити Андърхей в Англия 1930 и някоя си година преди Втората световна война. Та, ето тя ще си излезе на време. Преводачката вече е превела до голяма степен следващата книга, така че нещата си вървят в ритъм. Коя ти е най-любимата част от работата? Най-любимата част от работата ми е планиране на книгата. Това е момента, в който разбираш защо си ги направил тия неща. Нали? Това е дето лудите хора, дето дишат, живеят, спят и сънуват книги, като видиш вече как отиваш там и те идват, не си купуват кисело мляко, не си купуват чорапи, искат книги да си купят. И ти си там, за да им ги дадеш, знаеш, че ти си дал своята част от това да бъдат създадени тези книги и гледаш по... Лудия блясък в очите, как искат да я пипна, да я вземат новата книга, да я прегърнат, да я разлистят или да ти кажат тук защо еди си, какво случва се, защо тук е мачкано крайчето, такива като тебе, дето гледат всяка страничка. И леко мигат се много. Леко мигат. Аз много време писах и бисери по панелите на книгата, но или те намаляха, или защото като не искам вселената да ми го дава, тя не ми го дава, но вече не го правя. Имаше такива интересни хора, които идваха, можеш да си говориш часове за тях, с тях за книги, има други, които не знаят защо са попаднали там. Просто мен най-приятната ми част е точно общуването с хора, обсъждането на книги, предстоящи, настоящи, препоръчени книга, това ми е най-любимото нещо, защото ако си си свършил работа с препоръката, ще го видиш на следващия панер. И той ще каже, аз това, дето ми го препоръчахте, много ми хареса, дайте ми подобно такова. И ти вече препоръчва следващото. Или пък ти каза, това тук не ми хареса, дай ми нещо различно. И освен това, много обичам на панерите на книгата да съм момиче на късмета, на голямото колело на късмета, защото това е пак е начин да говориш с хората и освен това е начин да научат за тебе, за SoftPress, защото каквото и да си говоря, има стотици издателства в България, на глава от населението се падат прекалено много,
И до ден днешен има хора, които знаят само, че има едно издателство, отечество или народна култура. Има такива, а са запалени читатели. Четат, просто не си дават зор да запомнят марките, логата или каквото mm-hmm. иде на издателствата. Знаят, че влизат в панера, обикалят там 1, 2, 3, 4 етажа, пълнат две труби с книги и се прибират вкъщи. Като влязат и като видят колелото на късмета още в началото и едно момиче на късмета, и като застанат така леко разколебани, и аз като им изтърся, че съм момичето на късмета, и те започват да се смеят, почват да разчупваме нали леда, почват да питат какво е това, аз им казвам къде е софтпрес и вече... А какво е? Я кажи за хората, които може би не знаят какво е колелото на късмета. Издателства може и да не знаят поименно колелото, го знаят какво е. Въртиш и какъвто процент ти се падне, с такъв процент пазаруваш от нашия щанд до края на панера на книгата. Ще се радвам да се видим, да дойдете и тази година, нали декември, как се? След да. Панера ли ще излезе? Не знам още. Може би по време на панера ще бъде вашия епизод. Еми, значи, влизате в НДК и момичето Йорс Трули на късмета е там, освен при мен замества Хриси, която умира от срам, като е там. Не мога да разбера защо. Хриси по принцип умира от срам, като за и кажа, ела да снимаме да. Нещо. Да, еми, знаеш ли, хората са така устроени. Едни са така много интровертни, други са по... обичат да общуват, обичат така да говорят с хората. Аз имам една камара народ, които познавам и виждам вече 20 години само по панера на книгата. Знаем се, децата им от ей такива вече пораснаха и имат деца, идват с тях. Това е като някаква общност, която си имаме ние, на тия лудите, дето още четат в България, дето се виждаме, срещаме се, говорим си, споделяме си неща от личния си живот, близки сме, на едните подарява котка веднъж. Тя е пораснала, носят ми всеки път снимка на котката, която и тя си има котета. Много, много интересно си общуваме с тези хора и се знаем вече от години. Добре, след любимата част от работния процес, коя ти е любимата книга на SoftPress? Това ми е много любим въпрос. И не ми излиза из номера. Не, това е много, като много... родител да каже, кое е мое любимото дете. Директно... Всеки родител си има любимо дете. Много конкретно мога да ти отговоря сега, като ми казваш. Давай. Поредицата Горската детска градина, която се състои от 4 книжки. Четирите книжки са как вълчето за батко намери приятели, как катеричето Стиси се научи да споделя, как тралечето Вироглавчето се научи да си мие ръцете и как мишлето Боязливка победи страха си от тъмното. Защото съм автора аз. Ще има казано, нещо пак ми се измъкваш. Еми защо? Не, имам много любими книги на SoftPress. Луис Пени като поредица ми е много любима, защото когато прочетох за нея в един каталог за Франкфурт, беше излязла шеста книга. И аз си казвам, бе, тия за да издават шест книги и за да са на толкова хубави места, трябва да са много интересни. И имаше там някакъв проблем, по едно време някакви хора бяха коментирали, че прекалено много френска, защото тя нали канадска, но има прекалено много препратки към неща, които само в Квебек се случват. И това не ме спря. Аз много харесах първата книга, като я прочетох, и втората и си казвам, това ще е, давай да го издаваме и този панаир на книгата, ако излезе, на пазара ще бъде 18-та книга от тази поредица, а това си е сериозно постижение. Wow. В смисъл да харесаш книга, която на теб ти харесва, да започнем да издаваме с SoftPress и да стигнем до книга номер 18. Това означава, че нали... имаш, може би, правилния вкус за книги, които хората ще харесат. Може би не, може би да, кой знае. Другия ми любим въпрос, освен която е любимата книга, е свързан с това да споделиш за книга, която сте издали и сте си мислили, че ще щупи пазара, обаче не се е случило, и книга, която сте знаели, че ще се продава, обаче по-скоро сте си я направили, защото е... някаква много готина и не сте очаквали и тя е щупила пазар. Не знам дали си задавах правилно. Да, аз ще разбрах, да. Чай, че малко се обърках, да. Но хубаво е, че ме разбрах. Да, на книги, които изненадват всъщност. По един или по другия начин. Да, разбирам те. Имало е такива книги най-вече от първите, дето си мислим, че наистина ще разбием пазара с тях, пък те не се оказват нещо, кой знае какво. До голяма степен си мисля, че това не е само проблем в самата книга. На нас ни се е случило и после да си мислим примерно, че проблемът е в нас или грешно избрана корица, или объркано заглавие,
Сега имахме една книга, която очаквахме много силно да върви. И Залезът на демокрацията я кръстихме, а тя се казваше Overton Window. Дълго и сложно е за обяснение. Overton Window е начин за манипулиране на тълпата, на гражданите, като примерно без да искаш си убил котката на съседите и пускаме страшна голяма новина, че кучето на съседите е изяло саксията на съседка. Всички забравят за котката, че си оттрепал ти, това му се вика завърташ прозореца. Аха. Това е Overton Window. Нали, правиш по-голяма, нали, претенка, отколкото истината, която се е случила с тебе. И Overton Window беше написано от Глен Бек, който е много популярен водещ в Америка, с малко крайни изказвания на моменти, но това беше роман. Много хубав роман за това как може да бъде подменена цяла една реалност, ако организация вътре в правителството на една голяма държава си постави за цел да бъде световна величина. Как може да завърти Overton Window? И вътре беше пълно с документи, които са разсекретени, и това не е лъжа, в смисъл като faction fiction. Съвременна проза, която малко така те плаши на моменти. Да. И понеже цялото това нещо говореше за това как демокрацията вече не съществува, как е мъртва, как можеш всъщност ти да промениш мнението на всички хора. Там се даваше пример с това с яденето на човешки тела. Ти, това си е канибализъм. Mm-hmm. Обаче, представи си, не убиваме хората, за да ги изядем. Когато почине човека, вместо да го погребваш, дали може да бъде завъртян? И има едни 4 страници, в които се обяснява как можеш така добре да манипулираш хората, ще да повярва, че е окей и да си окей с това. В смисъл, ядеш трупове на животни, какво прича да ядеш трупове и на други животни? Ние сме животни, ти си умрял, не си го убил човека. И това може да изхрани толкова много хора. Това беше само пример, да, много неприятен. Да. Но тази книга изобщо не вървеше толкова добре. Имаше цитат от Радиат Киплинг, който превеждахме и беше супер готин. А то е рекламата в Америка, тя беше на първо място в Амазон месеци наред тази книга. При нас не върви. Дели корицата объркахме, беше статуята на свободата, на сини вериги хваната. Тя ще се показала ето тук някъде. Примерно, да. Идеята е, че тогава тя пак се продаде. Ние нямаме непродадена книга, даже я допечатвахме. Но не беше това, което си представихме. Мисъл, пуснахме и нов тираж, това искам да кажа. Но ние си представяхме нещо много по-титанично, а то се оказа средна работа. Дали ние бяхме високи... Обратното ли? Обратното да. Веднага мога да ти кажа за най-големите ни успехи. Кое-що споменах малко по-рано как поредицата за Леди Гергана трябваше да печатваме един месец след като излезе на пазара. Толкова бързо свърши. Добре, вие не сте ли очаквани всъщност, че... Ти, ти разбираш, ние пуснахме много сериозен тираж. Той пак свърши. Не да мълчива. Художник, карикатурист, популярна с своя блог също. Тя е страхотна и издавахме нейната книга тип комикс «Ще видиш ти като родиш», която е за развенчава мита за бременността и зараждането. С много хумористични, нали, картинки. Правим премиера в Русе, нейния град, и дойдоха общо 8 човека на премиера. И сме пуснали един тираж, си казвам, леле, това как ще го продадем, а тя пак свърши за един месец. Татко Калуян, българин пак, нали, говорим за Калуян Явашев с блога Татко Калуян, дето дресира папагалите, той е известен, стана по различни предавания по телевизията. Този човек, като издаде първата си книга, нали, за дневникът на един татко зверокрутител. Вече четвърти тираж правим на тази книга. Не знам как и защо продължава да върви толкова успешно. Самият той не е вече чак толкова активен в социалните мрежи. Пак е активен, но не колкото преди. А издаваме втора книга. И втората върви. Сега най-вероятно ще пуснем и трета. Знам, че пише, върви към приключване, нали, защото той също по много хумористичен начин говори за неща, за които по принцип мъжете рядко говорят. Какво е брака, какво е семейството, какво е развода, можеш ли да се предпазиш от него, какво е да живееш с 3 деца и да запазиш, нали, разсъдъка си непокътнат. Той примерно е от малкото автори, с които обожавам да говоря по телефона, като му кажа: Калуяне, защо ми звъниш? Ами тако, тук сте ми изпратили някакви пари, да не се объркали. Не бе, Калуяне, това ти е хонорара за следващия тираж. Ама тази книга върви ли наистина? Викам, да бе, върви. А сигурен ли си?
И смисъл, това е човек, който пък не очаква. Сега, за глина, примерно, знаехме, че ще е много голяма, но толкова десетки хиляди тираж не сме очаквали. Наистина. Тя и продължава. И сега пак ще правим нов тираж, нова допечатка и на първата, и на втората. Анжела Родел превежда книгата на английски, отличената с Букър награда, преводачка Анжела Родел. Сега на панира на книгата, която предстои във Франкфурт, се надяваме също да поговорим с различни европейски издатели за тази книга. Ако може да успеем да сключим сделка за нея, за да бъде преведена на друг език, да бъде лицензирана и предлагана на друг пазар, освен на българския. Христо Стоичков, няма да се уморя да повтарям, това е... не мога да ти обясня какво е. Полско издателство купува правата, превежда книгата, пусна 4000 тираж и преди гостуването на Стоичков в Полша, пусна още 4000 тираж, за да може да е сигурно, че няма да му свършат книгите. На испански е преведена, на английски е преведена книгата на Стоичков. Води преговори с други издателства, също да я преведат на друг език, да я има на други пазари. Но пак казвам, Ицо е от хората, които правят чудеса на квадрат. Че то напоследък, той преди беше супер популярно неговото лице, но в момента и чешмата да пуснеш и оттам тече Стоичков. Каза господина с тениската. Да, да, виж, това не го бях забелязал, но исках да е нещо тъмно на фона на твоето бяло. Но, да. Марката на Стоичко също е нещо, което е свързано, макар и косвено, с Софтпрес. Съвсем наскоро бяхме на откриване на магазин в мола в Пловдив. Първият му официален или вторият, може би, магазин на неговата марка, в която се продава, в който се продава и книгата му, разбира се, и детската му книга, която също правихме заедно с него. Имаме ли време още? Какво стана? Имаме още два въпроса. Да, слушайте. Ми казва, че за 15 минути ще сме готови. До момента сме на почти един час. Ужас. Да, за да не те бавя, защото ти имаш и среща след като приключим разговора. Двата последни въпроса са малко по-бързи. Единият е, не знам дали ще можеш да ми отговориш, но се надявам да можеш. Всяко едно издателство, според мен, благородно завижда на колега за даден автор или книга. Като изключиме Кинг и Роулинг, кой автор много ти се иска да бяхте издали вие, но за съжаление ваше? Що и... да изключваме Кинг, бе? Защото Кинг е най-лесният отговор и понеже с който да съм си говорил от издателския бранш, всички искат... Стивен Кинг, верно ли? Ми Кинг и Роулинг, да. Ай за Роулинг ясно, ама за Кинг. Интересно. Но сега като казваш Роулинг, тая поредица тяхната не е, нали, Хари Потър. За Cormorant Strike ми е много любима. Може би щях да съм много щастлив, ако бяхме издали ние. Защото тя е много як. В смисъл, сериал не е толкова, но книгите са страхотни. Сериала, който пуснаха, този герой не става според мене. Тя е малко ягодова, тая мацката, де трябва да играе главната героиня. Но в книгата, в цялата поредица е супер яко написано. Мисля, че това е най-хубото, което е писала Роулинг. Даже не е Хари Потър. При все, че аз съм фен, нали? Всички сме минали оттам. Хари Потър даже съм чакал със световната премиера, Посредностите на Витушка пред книжарницата на Книгомания, мисля, че беше. Тя също беше на Витушка. Тичахме от Хеликон до Книгомания, за да видим къде е по-малка опашката, като излезе да си купим шестата част или седмата, не помня за какво беше. Защото тогава всички издателства, всички книжари бяха затворили кашоните и бяха се заклели да не ги отварят, докато не настъпи еди си колко часа. При нас се падаше 5 сутринта или 4 сутринта, нещо такова. И си спомням, че стояхме и чакахме тогава на една опашка, за да вземем новия Хари Потър. Така че разбирам защо хората благородно завиждат. Значи аз се радвам, че съм от хората, които са прочели Хари Потър на 30. Той на 30 може да се чете. Особено да, последните, нали? Особено последните. Тя поредицата е мега готина. Книгите са изключително по-яки от филмите. Всъщност, но... цялата поредица за Хари Потър е писана, между другото, в стила на класическия британски роман. Не знам дали си обръща внимание. Взими която и да е класика, извади, нали, как вървят сюжетните линии и героите, едно към едно. В смисъл, тя го е написала... със желание го е написала, разбира се, но на мен па затова ми харесва. Това е готиното. А добре, ти пак тук малко се опита да избягаш, като кажеш Робърт Галбрейт, май така. Да, Галбрейт.
Да. Семи се, че Галбрейт. Не мога да се сетя в момента. Най-малкото, защото до голяма степен може би има български автори, които искам аз да издам, а не съм ги издал аз. В смисъл, SoftPress не ги издава, нали? Ако... Не мога да се сетя в момента за конкретни неща. Има някакви, които си бележат чутовни маркетингови успехи, обаче до голяма степен са почиват на лъжи и измислици. Mm-hmm. Такова нещо не искам да не завиждам и не искам да издаваме. Има си един морален момент, в който аз съм много особен човек. Не обичам да издавам романи или книги, в които се нараняват деца. Ей, сега като идвах към тебе, слушах една такава книга в колата, аудио вариант, защото на повечето PDF и doc файлове има опцията да ти чете, нали, се сещаш, текстово спич. И слушаме тази, няма да го издадем от сега, мога да ти кажа. Нали, отвлякоха едно дете, затваряха го там, другираха го непрестанно, за да е скрито. Много мразя такива неща, защо трябва да... Толкова ли се свършиха другите хора, дето мога да ги мъчиш, да ги убиваш като герой, че трябва деца да нараняш. Такива не ги издаваме. Тия, дето лъжат и си измислят разни несъществуващи уж традиционни български практики в фолклора, това са едни, как да кажа, сърдити, гневни хора, които имат нужда да пишат, за да могат да се чувстват добре. Аз не искам това да го правим и ми се струва, че не завиждам изобщо. Даже се радвам, че не сме го издали. Никуда. Очевидно ще е така, да. Ето, прекъснаха ни току-що. Аз съм сега, проблемите ме таки изчезли. Много хубава мания записвам в момента. Здравей, ще го изрежеш това. Напротив, това остава в категорията блупари. Да, ние сме на финала, така ли? Получи, естествено, да. Последният въпрос, който задавам на всички твои колеги, и няма как да не ти го задам и на тебе, е да си поговорим малко за читателите. Но малко. Какво мислиш и дали според теб читателят винаги е прав? О, стига бе. То ако беше прав, щяхме да издаваме съвсем други места. Читателят има много особен профил в България. Ние като нация на индивидуалисти, ти не дай да ми обясняш, аз знам по-добре от тебе. Читателите до голяма степен са хора, които решават и обичат сами да избират и сами да определят какво да четат. И никак не обичат да им даваш акъл. В същото време, ти в какво отношение казваш? Пазарът е винаги прав, не читателят. Mm-hmm. Пазарът определя. Ако една книга се продава, значи читателят е прав. Там имаме една поговорка. Пред Excel-а всички сме равни. Това е... няма как да излъжеш там. Ти ми обяснявай за великите литературни, нали, висини, които успява да постигне една книга. Excel, ако показва, че не се продава, никакъв смисъл няма от нея. Така че пазарът е прав. Читателя не знам дали е прав. Твърде често сме спорили с читатели. Особено като дойдат, като кажат, ето, вие убихте компютърните книги, а истината е всъщност, че хората просто не ги купуват вече. Ние затова не ги издаваме. Да. Има си опътвания навсякъде, хората знаят английски и няма смисъл да инвестираме нещо в толкова скъп продукт като превод и като производство, защото това са цветни, дебели, големи книги, но те не се продават. Няма смисъл това нещо. Но като дойде да ми се кара веднъж един читател на щанда, ето вие, на вас тая книга ви струва 2 лева, вие продавате за 40. Е, как да върви? Ние нямаме толкова с пари. И аз му казах, добре, съгласен съм. Преведи ми 700 страници без пари. Ма как така? Чакай бе, към искаш ефтина книга. Ма как така? Викам, ето, 400 страници, преведи ги без пари. Една голяма част от инвестицията няма да я дадем и книгата вместо 40 лева ще струва 30. Или може би 20. Айде преведи я без пари. Направи ми корица без пари. Плати огромните права ти. Ето ще стане. Ема как така? Викам, ти искаш да работим за без пари, пък не искаш да работиш за без пари. Нали? Двоен аршин. Читателя не винаги е прав. Но аз идеята ни като издаваме книги не е да е прав читателя, да е щастлив. Искаме да го зарадваме, искаме да направим книги, които да му харесват, да изглеждат добре и след като ги прочете, да не съжалява, че е инвестирал в тях тия пари. Да е щастлив да ни напише нещо, после да си говорим на панира на книгата и така.
Много ми хареса завършка на нашия разговор и това, че може би ще си го запаза, че пазара винаги е прав. Да, винаги е прав. Изключително ти благодаря за това, че се нави да си поговорим и да разкажеш малко повече за издателство SoftPress и как минава вашия работен процес. И супер много се надявам и на вас видеото да ви е харесало, да ви е било интересно. И не ни остава друго, освен да пожелаваме на хората весели празници. Защото... Весели празници. Да. Ако все пак е през декември, елате на панера на книгата, ще си харесате от някое издателство, някоя книга и тя ще ви донесе повече топлина в зимната вечер. И може да завъртите едно колело на късмета. Само момичето на късмета, заповядайте. Чао!